на Висшия съдебен съвет. Някои от тях внасяха и поддържаха искането за свалянето на Иван Гешев, което ВСС отхвърли, а после го свали за 2 седмици, защото Бойко така каза. И след това Саратов за едно денонощие избраха, защото Бойко не. Защото Пеевски така каза. И затова сега ще помоля най-напред господин Атанас Славов, когато познавате, той е преподавател, експерт по конституционно право и преподавател в Софийския университет. Не знам какво говори на студентите, сигурно го питат някои неща, но сега ще разберем. Заповядайте. Здравейте, приятели! Отново е лято, отново сме на протест, отново управляват Борисов и Пеевски и отново има узурпация на власт и репресии. Това става винаги, когато Борисов и Пеевски управляват заедно. Въпреки това, няколко години подред успяхме да закрием спецправосъдие, но сега тези управляващи се опитват да превърнат Софийски градски съд в спецсъд. Няма да се получи. Предложихме промени в Конституцията за независим съд и за отчетна прокуратура. Отмениха ги. Натиснаха Конституционния съд да ги отмени. И после самия Конституционен съд беше атакуван от прокуратурата. Това е нивото на върховенството на правото в България. Променихме фигурата на главния прокурор. Конституционният съд я обяви за израз, забележете, на националната конституционна идентичност. Това, че имаме съветски модел на прокуратура, е израз на национална конституционна идентичност. Това е цинизъм. В началото на годината приехме закон, с който ограничихме времето, което изпълняващите функции да могат да заемат съответните постове на 6 месеца. Миналия ден прокурорската колегия, проявявайки абсурдно институционален цинизъм, каза, че тези 6 месеца не се отнасят за прокуратурата, че те са някъде там в бъдещето. Сякаш, че ли те не са избрали изпълняващ функциите главен прокурор или цели 2 години. Това е цинизъм. Колкото по-скоро тези хора слязат от позициите, които заемат, толкова по-добре за нашето правосъдие. Това, което ние с колегите, които сме тази вечер тук от парламента, можем да поемем като ясен ангажимент. Всеки ден, всяка седмица ще искаме парламентарни изслушвания. Ще внасяме законопроекти, които да ограничават произвола на прокуратурата. Законопроекти, които да гарантират независимия съд, доколкото все още в България има остатъци от независимостта на съда. Няма да се откажем. България е наша, не е на олигархията. Няма да се откажем България да бъде европейска, справедлива, правова, демократична държава. Не на узурпацията на власт, не на политическата репресия, да на свободните граждани. Победа!